Здравейте хора, аз съм Пуки. Също сега почвам клипа. Не беше пъти. Абе, в Майнкрафт се казвам Пуки. Да. Добре, ще сървайвим на този остров. Има малко чикънчета, прасенца, разни такива. Има вода и слънцето огрява и на мен ми стана горещо. Сега какво ще правим? Да, ако видите тази топи израз, просто Игнорирайте. сървър, защото не забравяш. Абе, игнорирайте го просто. Да, айде да почнем сървър. Окей, аз ще събера семена, ти събери малко дървета. И да обясни какво ще правим в този survival. Не, какво, например, някакви постройки ще правим. Аз много искам да направя пристанище. Преди сме около в океана, в средата на океана, мисля, че ни трябва пристанище, къща и там може. Да, може по-нататък в развитието ни може да си направим аз колекционирам главички от известно време и по-нататък в развитието, като почна да си направим къща, ще взема малко глави, за да направя една пътечка много хубава. Ще видите по-нататък в клиповете. И да, това ще бъде нова поредичка оцеляване на остров. Да. Каналите ни ще ги има в описанието. Моят епизод. Мисъл. Епизод 1. Че събрах някакви такива. Имам 7 семенца, много са. Абе, не сме сапени. Окей, аз ще чупа за сапени. Ти колко дървета имаш? 17. Окей, направи крафтинг тейбъл, постави го някъде и... Да, знаеш, аз съм сравнал и преди. Не, просто като инстинкт, защото аз като survivor сам, нали, веднага взимам си малко дървета, правя си крафтинг тейбъл, пръчки, такива глупости. И аз сапаниче. Точно, добре. Аз ще чупа тези листа, за да стане малко по-бързо. 2. Окей, супер. 3. Да си направим също така по-добре си направим мактирка. И после си направим такива. Камени. Какво? Камени неща. Да. Окей, давай. И после да скроме. После да скроме на... се направи една фермичка и да прибавим животните там. Окей, проблемът е, че на мен вече ми взе едно бутче и половина. И на мене. Намерих ябълка. Добре. Добре, хора, има сепийки, няма да ги ползваме за сега за нищо, може да си направим после книга. Имам една идея, може да направим по-нататък, като съберем пера и такива глупости, може да направим книга и да записваме за всеки епизод на хората, които са написали готини коментари, ще ги записваме там някои имена в книжката. Да. За всеки епизод. Ето, ако зависи дали са хората, ще пишат коментари. Да. Ама пишете, ако искате имената ви да ги има в клипчето. 7 сапринга. Да, в началото на всеки епизод би трябва да казваме... Да, бе. За предишния епизод ще ги казваме. Да. И така супер ще бъде. Добре. Направи на кирка да покупаеш, аз ще изкупя. Трябва ни такъв сапринг от това дърво. Готово имам. Добре, аз съм видим. Вече направим поляна. И... Да. Ето ти малко сапринги. Не ги дай, сами. Ябълка. Имаме вече 2 ябълки, така че ако и двамата тръгнем да мрем от глад, ще може да издадем една ябълка. Предлагам да пазим ябълките, за да си направим после златни енчантментс. Направих Между другото, хора, ще слагаме лайпито в описанието.
Не знам. Може да го сложим. Да сървайвите в сървъра. Готино иначе. Ние тук самички си правим минигейм. Нали, сървайваме на остров. Я, кирчица. Ето ти кирчица. Човек, копай. Къде сме минута? Онзи остров, не го пипай. Смятам по-нататък да правим към тях мостчета. Към това и там може да ни пристанището или тук. Не знам. Добре. Ако искаш около крафтинг тейбъл. Не, ето се направя. Окей, Хубаво. пораснаха дърветата, аз ще ги чупя. Такова. Да бе, порасна. Много бързо. Между другото сървъра е на... Една по-скоро. Да, и на лесно, нали? Да. Ако си така казал сървъра, папа и покрафт. Както един от моите... Да. Пътей. Това е мой подкаст. Не знам, що така да се. Имаме вода, което е хубаво, нали? Ще може да правим фермите без кофи с вода в началото, защото, нали, после ще ги засаждаме до това. Да. Което ще ни бъде много полезно. Аз не знам, що Това е бонусът на сървайването на остров, че навсякъде около себе си имаш вода. А пък минусът на сървайването на остров е, че навсякъде около себе си имаш вода. Много бъркано изречение. Няма толкова животни. Ама имаме животни, нали? Трябваше... Нямаме толкова много. Айде да почваме. Ама кокошките бягат! Гледай, кокошките бягат. Не, те искат да ескейпват. Няма. Те не могат да получат. Ние да не играем са на Escaping the Prison. Направо. Степинг да излъм. Да, направо. Може ги някаква мотика. Ще почне да правя ферма. Да, ето прави ферма, аз ще... Ети дървета. Метна си ботиката. Може ли? Ботиката. Аз ще отида да направя ферма за шугар. Окей, направи фермата за sugarcane. Аз тук така ще сложа малко сидове. Летящи шугар кейбъл. Днес днес няма се летящи шугар кейбъл. Да, това понякога се случва. Окей, готово. Ама странно. А при мен това е много тъмно. Защото съм с шейдърс. Добре. Ще ни трябва да малко храна, така че... Хубаво е, ако си спал над скелети. Ще ми дадеш един каменен меч. Да, само за тези крафтинг. Ще направя два даже. Да, добре, така... Да, между другото хора... Къде си? Тук съм. Дай ми меча. Трябва да ги изпотрепим и ще вземем бон мила, нали? Това на скелетите. Аз си мисля, че говоря за животно трябва. Да, ще ги изпотрепим всички, не базикам се. Искаш ли ябълката? Вземи си едната. Ама не, тъпа ние ще ги пазим още. Така че... Той има време. Той има време, той не може да се умре. Да, достатъчно на половинка сърчице. Ма не, кокошките ескейпват, сериозно. После как ще ги върнем? Аз имам идея. Ако се спават скелета ми, което е сигурно, ще отходя. Ще ги убием, ще направим на прах с фермата, ще ги примамим всички. А тук те не могат да плуват, как ще стигнат до нас? Няма да плуват. Те са ходят след нас, защото се върнем. Добре, сега не помня къде ми е мината. Май беше при крафтинг тейбъл близо. Не, беше при крафтинг тейбъл. Направих се пак на трева. Намериха. Къде? Ева. Ма ти подам. Не, мисля се. Аз съм да купая хлеб. Ако виждаш нещо, купая. Що нищо не се спамва? Защото сме на малък камък.
Да, аз това в един край се надявам в другия край, най-отдалечения остров да се спалне нещо. Искам да ми се спалнат някакви чудовища. Що ако не се спалнат чудовища, хора, става много лошо. Защото тогава означава, че няма как да си вземем нищо от тях. Нищо, което ще ни трябва. При тебе, ако се спамва нещо. О, аз намерих глина с зомби. Помниш? Идвам. Само се помня да не спринтвам много. Има крипър. В тази глина може да има скелетен съвет. Yes! Чакай малко. Идвам! Спарта! Съжалявам хора, че нищо не виждате. Аз нищо не виждам. Не знам дали... Сега ще се къде си? Хода на заден. Човек казвам с шейдър, знаеш какво е хубавото? Че когато държа факел не се осветява. Чакай малко. Аз се издам и в момента надолу. Нищо не виждам. Къде? Ела при мен, момче. Аз ще ям такова, аз ще ям много. В момента нищо не виждам. Сигурно и хората нищо не виждат. Ама чакай сега ще дам факел. Ела при мен. Виждаш ли ми никнейма? Не мога да бъда при тебе. Трябва да вие това парак. Виждаш ли ми никнейма? Чакай. Ела в мината. Моля се, ела. Чакай. Ма не мога, аз не мога, не виждам накрая. Ето. Сега, ела се оставим на парак. Зомби хейт! Ще ми трябва за корекцията. Поставяй точно. Виж колко въглища. Виж колко въглища. Добре, изкопая ги, аз ще На експлорирам. тебе. Да, тебе. Виждам, дай ми... О, там ли си? Хоп. Yes. Имаме и главите. Още един. Може да си направим нещо като чалендж. Колко главички ще съберем. Добре, ти събирам. Аз събирам кола, ти можеш да направиш, защото съм на 2 сърца. За 2 сърца съм. Ела да поставиш тук един точ да експлора по-напред. Сос ми дай малко. Ще поставиш там главите на зомбите. Трябва малко да взема това кола, защото дали за пака. Да, бе. Пак и ако намерим майон, пусти... Аз скоро ще стана на 3 бутчета. Не знам какво ще правя. Ще няма да има. Виновния пак, така да сложа един торч на тебе. Защото аз реално като държа торчите да светя пътя. После може да покажа как се направи сейвърс. Поклята няма такова. Няма скелетон. Ама има много кол. И това си стига. Окей, обери го, аз ще се връщам към... Да, може по-горе, вече да се заспавам. Да, добре. Само за как ще се върна... Аз почти нищо не виждам. Само че трябва да се подготвя, защото съм на 3 бутчета и половина. Аз не мога да изкопам коловици. Сериозно, нищо. Колко много хора. Ако можеш коса е, бе. Ако можеш, то тогава вече сме си осигурили храната за дни наред. Защото имам 36 коловици. Не се схъбиха за цялата гирка. Ми ще си направиш новото, това не е толкова голям проблем. Аз имам 49. Скелетъни! 2! Давай. Не крещи, че ще ги влашиш. Много са тъпи, те не ме виждат. Айде. Не, скелетъна. Не, само не дроповете на скелетъна. Главичката му. Не ми пука, че този скелетън ме стреля. Не. Трябва да ги взема. Трябва да взема всичко. Чакай, че съм на 3 сърца, ще му убия скелетъна. Не, аз ще умра. Помощ. Умирам. Не мога. Добре, аз не сядам само да изкопа един коло. Половин сърце.
Гледай! Къснята! Аз сега разкопая един код и оставя някой. Точно сега, ако ме убият, ще бъде страхотно, защото... Не, възикам се. Защото сега, ако ме убият, ще да спа клипа, докато се портне до тук да си взема нещата и пак ще да подновя клипа. Yes! Омага човек, трябва... Взел го, ама не съм му взел главата. Трябва водата. Готов съм, на половин сърце съм и нямам никаква храна. А пък аз пък не съм на половин сърце, съм на 2 сърца. Ще дойдеш малко само да хилтнеш. И вече имам 2 стака. Yes, зомби и паяк. Добре, аре се изкопава. Ето и идвам. Моля да ме реши на този. Аз нямам, сега така ще убия на зомби. Ама ще го чакам да дойде на брега. Горе също имам видео, не. Слънцето изгрява тъй красиво. Добре. Имаме ли кофе? Да, имаме 2 кокала, yes. Ама сега те правя kako ме убише, бъде много навсего. Не, убиха ме. Сериозно. Да, хора. Сега трябва да се пърки повечето. Остави. Аз ще продължавам клипа. Ами, ако може и ти да го спреш на пауза, че трябва да го портнеш. Ти нямаше хубаво. Не. Окей, и хора, ще спа клипа за малко и ще се върна се. И да, хора, продължаваме клипа, защото съм на половин сърце. Между другото. Да, ако може да ми чапне, защото там има... Спайдър Джок, Именно. Масна на половин сърце. Момче. Аз го бил проводата. Не дей. Защото трябва да им вземем дроповете. Аз се взема на скелета. И вземи на спайдъра. Защото ще ни трябва. Не, добре, взехме колко това ме е опасно. Трябва да му вземем веднъж главичката. Трябва ни главичката. Мога да върна за главата, това е част на дъно на океана. Ама смятам да си направим нещо като челендж за този епизод, да съберем главичката на всеки моб, който е възможно да ни се спалме сега, нали? Имаме на зомби, имаме и на паяк. Там ми са на скелетън. Да, ама... Направи ли те? Да бе, гонах и имаме вече 2 жито. Добре, вземи едно. Чакай малко, че ще убия един... тъпо зомби. Аз имам малко ротен фреш, трябва да ям ротен фреш, но пак е нещо, ще ме хилне малко. Добре, имам няколко буст. Копай дърветата. Така, вече имам си. Чалко, дай аз да го обърна. Дай. Сега да си. Готово. Имам 4 уит. Вече. Добре, да примаваме животни. Ето. Кокошчица, Топа те се привличат от семена. Така ли? Да. Остави като... Ще взема едното. Готово. Трябва да притява, 8 ги примаваме. Да направя гради. Примамих кокошката едната. И си изкараха от морето. Давай прави, аз съм ме примамил. Кокошчица. Готовим вече 2 кокошки. Само за прасета ще бъде трудно. Моркови. Ще трябва да си вземем от шопа. Те не са ли прилични те са? Не, те са с моркови. Ей! От зомбитата и от шопа. Това са двата ни варианта. Ама от зомбитата... Какво? Не бе, това на следващия епизод между епизодите. И ако ни се пали по случайност, като бием зомбита. Ей, вече има 12 обрата. Добра, така. Сега може ли да видиш колко време е станал клипа? 19 минути. Окей. Специалната да е около 30 минутки. Да. И после може да заснем още един епизод. Добре, ама после може да направим още един епизод. Нали, веднага. Кокошчици, вижте ме, аз имам семенце, някой ще ме последва ги.
Някоя кокошчица. Абе, ти сега ми привлече вниманието с твоите огадки. Ехо, кокошчица. Кокошчица. Аз ще да направя. Какво? Виса. Готово превлякох почти. А едната дойде след теб, не знам защо. Кокошчица, ела след мен. Ей, кокошка, ела след мен. Виждаш ли? Просто казах, че тя обича огради. Е, ти себе ти е Ето го е. Ето го е. Трябва ни още едната. Ти стой там да я запречваш, а ще докарам още една. Добре, аз смятам да направя нещо друго. Така. Фенсгейт. Не си направя фенсгейт, нали? Аха. Момче, ще нуждат малко хелп. Дай ми семето, което ти дадох. Чакай много само да направя един фенсгейт. Защото ми трябват, ще ми трябват два за кралата. Добре. Ама не, човек, дай ми семето. Още. Айма скелетън. Ето. Къде? Там е, ще го убиеш ли? Могат. Аз съм на половинка. Добре, само за това. Фенсгейта. Да, служи фенсгейта. Ехо, кокошка. Бутам я отвори фенсгейтовете. Отвори друга. Отвори го. Така. Затвори. Сега... Дай ми още на себе. Бързо. Взимам едното. Бързо. Айде. Бъдете щастливи. Става ли малко кошти? Да, бе, имаме 3 кошчици вече. Може да убием едната. Да, да даде много. Не беше убием голямата едната. Да, даде много храна. Пак е нещо. Да убия ли? Да. Yes! Взехме главата. Това ще ни помогне. Нямам такава глава в колекцията, между другото. What the fuck? Виж ми главата, сериозно. Остана с тази глава вече. Виж. Старотно ми стои. Малко житце само за кравите. Да, вече си имам една крава. Това не знам къде ще я дойда скелета. Може да седи спално. Остави го. Готово вече привлякох крави. Само ако може да отвориш фенс гейтовете. Ехо, крави. Те крави защо не виждат, като им подам житце. Ето е, тата гледа. Чакай. Аз след скоро ти показвам нито да може да гледа да не ходи. Ехо, виж ме, Нита. Не, краво. Не! Много е тъпо. Това е на пътя. Сега отвори фенс. Твоя ги. Сега, пъшвай! Бързо. Са втората. Да. Която ще бъде по-трудно. Що? Защото трябва да са... Май си ми трябва нещо... Не, просто трябва да види Уита. Може и те за привлечат себе. Не, сигурен съм, че се привлечат с Уита. Да, бе, то преди в Майнкрафт се привличах с Уита. Да, бе, това е... Ето. Хайде. Не са такова отдалечаване. Не са отдалечаване. Добре, тук като закарваме вече лесно. Айде, бутаме. Бута я. Бутния. Бутай, аз ще отворя фейсгейта, като е времето. Да, ела малко по-близко. Отварям фейсгейтовете. Не! Значи излезе. Не, кравата милка. Вече нямаме нито една крава, гет.
Уау! Ето, имаме вече една. Една. Добре, тя не може да минава през едно купче, така че... Не, крава. Не се опитвай да взема. Добре, сега... Не, ето там ще е другото, защото... Окей, аз ще отворя Цялата фенски. Милка е послушала, знаеш. Добре, нашата Милка послуша. Давай. Имаме едно дърво пораснало, има много дървета порасна и трябва да ги оберем. Не съвсем дълго. Давай, отваряй фенсгейта, като ти кажа. Не, Милка. Това е лоша Милка. Лоша Милка. Давай. Не! What the fuck? Не, лоша Милка. Лоша. Виж. Може аз ще купувам шоколадници. Какво правиш? Лоша Милка. Ако бяхме на... Бързо отваряй! Yes! Затвори. Дай се разберем така. Добре. Колко ити имаш? Още две. Може сега да убием едната, чакай малко. Да, убием едната. Имам крава, хе. Пусна 3. Окей, изпечи го, подявайте. Видя ли колко много кръвно? Така. И ще направим малко пак на стаи. Ето ти малко лотен. Ще малко остро. Не, ни трябва да осветяваш острова, не дей. Не, така, искам. Да се спамят мълпове, момче. Попречи е така въпрос. Имаме вече знаеш какви глави. Имаме на... Значи ни остава само на прасе и на коко. Не, на прасе. Ма чакай, аз да видя с Ебе, чакай малко. Колко минути е станал клипа? 36. Окей. 36. Не, 27 бяха. Добре. Значи за малко ще слушаме клипа, хора. И после да трябва. Ще сложа и моето пиришко да се пече. Аз си имам едно яйце. Ще го хачна вътре. Айде, хоп. Нищо не стана. Ти имаш ли храна? Да бе. Аз си имам две бържолки. Ако искаш да ми пиришкото отвътре. Има пиришко вътре. Що ли храна взела? Ама вътре има едно пиришко, аз току-що го поставях. Ти си искаш да ми открава се? Да, аз бях гладен, аз спях на половинка сърце. Ама човек, защо всичко се открава? Дали трябваше да си ги делим? Виж ти, дам сега една пържола, чакай. Хубаво да мъкна прасе. Как? Ама направи отделна клетка, момче. То, Защото... Що? за сега така. Ама няма как да ги размножаваме още. Има. Няма те са. Това са последните. Те не се размножават с... Не, бе. Малката крава. Добре, вече знаем малките крави. Добре. Тя се пита да е скипли. Няма да прави ден. Сигурно някой такова нещо си е видел. Лошо прасе Милка. Това не е прасето. Те не знаеш, че не е прасето Милка. Чакай, ти кой е? Истинската Милка. Причина истинската. Не, дяволе. Така. Ма се не може да ги размножим, ма. Чакай малко да я да помня. Не пробвай. Не става. Казах ти с... Не се размножи. Какво ще се размножи? В този епизод оф камера ще вземе малко моркови от шопа. Това не стигат. Абе. Да може да стигат да не. Аз ще направя това. Да. Аз чупя дърветата. Ама се без привет. Как така без привет? Без решение също. Защото ако никой плеер няма да не намери сред океана.
на повече всички приятели сега, които гледат. Аз съм сигурен, че аз и сега ще покажа координатите. Не. Защото тогава, нали, сеш някой админ просто пише тъпа на теб координати, идва, убира всичко. Той всичко и казва някакъв нуб го е направил и го джиква заради това. Човек. Админа не го трябват някакви наши неща. Има някой нуб, може да си направи една лодка и да потърси нашето. Аз съм, знаеш колко време търсих това място? Поне 5 минути още ходих напред. В смисъл, аз когато те портнах тук, пътувах около 15 минути и после още 5. Значи 20 минути трябва да пътуваш лодка да достигнеш до тук. Еми, кара, някой ще си направи труда, защото ние сигурно ще намерим тук много готини работи. Най-малкото, човек, сериозно, според теб не си струва да пътува за тази глава. Я ми дай го за малко. Човек, на мен трябва за Chicken Collection. Само за малко. Какво ще ми върнеш ли? Да. Като падна, не! Падна в океана. Аз идвам за нима. Зелия. Не, защото нищо не виждам. Не изгубихме светата глава. Чак сега. Къде? Чакай, 100 секунди. Няма. Отпадна се! Ово остави, ще убие някой друга кокошка. Аз ще си кажа, ще гледам с чика глава. Имаш ли колко глава? Да, Може ли колко глава? ма тя е само една също. Ето. Да. Да, така ще си седя вече. Защо не вземеш чиканки? Какво? Защо не вземеш чиканки? Да, като взема Chicken Head, вече ще си седя с Chicken Head. И да, хубаво на това не е. Това не е в нас. Първо да я харесвам. Да бе, много сме красиви. Аре,